Здравейте хора, аз съм Крис и сега ще имаме анбоксинг с ето този iPhone 16 Plus. Ето вижте колко е готин и ще видим какво има в ето тази мистериозна пратка. И аз не знам какво има вътре. И ще видим какво има и вижте клипчето до края, за да видите какво е. Нека да видим. Сега нека да го отворим, защото тук са не го залепили много. Сега го отваряме. Ето, вижте. И също така, ако ви хареса клипчето, лайкнете. И сега чакайте да видя как да го отворя точно, защото те са ми го отворили много така и ето тук. Колко просто и лесно. Оп! Опа, отворихме го, бъркаме да видим какво има в мистериозната труба. И какво беше? Оп! Заряд, това е кабел за самия iPhone, ето. Вижте. И сега, ето, сега ще го отворим, да видим какво е. Хоп, откъбъркаме, отваряме го. Той има още едно. Дърпаме. Чакайте само на секундичка. Хопа. Даже има в това малем нещо, много са го прибрали. Така и отваряме. Уй! Ето вижте, това е част от зарядното, но не е това всичко. Ето го! Цялото зарядно, вижте колко е дълго. И аз не знам колко е дълго, но все пак ето, вижте. Слагаме го тук. И се слага също и в самият iPhone. И нека да видим как ще го сложим да се зарежда, защото е много малко батерия. Сега ще видим. Ето е лад. Ето, ще го сложим. И ето, зарежда се. И както виждате, че кабелът работи и ще го заредим. И от мене, чао! Но все пак не забравяйте да ударите лайк бутона, да се абонирате и да натиснете камбанката. И от мен, чао!